Движим се по булевард Цар Освободител. Ще завиваме надясно по улица Ана Феликсова. Много ще внимавате при завиването и движението по улицата, тъй като улицата е с намалена широчина, даже има и знак поставен, че от двете страни е тесно. Тук се движете на първа, съвсем бавно, тъй като ето вижте сега как този е застанал и не може да преминем от него. Трябва да изчакаме да се премести и тогава да преминем ние. Вижте колко е намален габарита на улицата. Най-важното е да не бързате. Най-важното да не бързате и да изчаквате да отминат автомобилите. Да може да се движите